Така, ще продължа още, се налага още, защото, разбира се, тези въпроси не могат да се изчерпат, да се каже нещо окончателно и така нататък. Трябва, разбира се, много да се спори. За свръхестествените неща, за ясновидството, за предсказване на бъдещето и така нататък. Аз съм философ и тия неща бих трябвало да кажа, няма такова нещо. Има нещо такова. Какво е точно, ние трябва да разберем, да го осмислим. Аз ви казах, че има една рационална основа, разбира се. И в това ирационалното, таинственото, мистичното, тези неща, може би само така ни се струва на пръв поглед, че са извън пределите на разума и са съвсем необясними и така нататък. Обаче пък от друга страна казах преди малко, че това, което науката ни казва и обяснява пределно така точно, това са трохи, това е съвсем недостатъчно. Някои души, може би по-бедни по потенциал души, се задоволяват с това нещо и благославят науката, нали, кланят и се и така нататък. Достатъчно показателно е това, нали, да не ми се обиждат, че ги нарекох беден потенциал, но същевременно правят такива тъпи грешки. Как може да се кланяш на религията, на науката? Разбира се, на Бога може. Бог е достоен за и преклонение, и за любов и така нататък. Да обичаш, примерно, това, което науката ти казва, да обичаш някакви положения на знанието и така нататък. Пак, разбира се, има нещо много, бих казал, възвишено. Истинските учени, нали, се отдават с цялата си душа, жар и така нататък. Там има творчество също и прочее, и прочее. Но творческия момент тук, в сферата на духовните неща, е също на лице. Личностния момент също и, разбира се, тук има една друга настройка, казах, по-богата, по-цялостна настройка спрямо съществуващото и при религията, и при философията, и при вярата, и при разума. Казахме, разум е органон на философското познание. И не само познание, а бих казал и проникновеност, защото с помощта на разума може да проникнем в това, което науката никога няма да достигне. Абсолютно никога. И да се вярва, че необясненото някое щяло да бъде обяснено. Науката може така ще обясни някои неща. Примерно ето живота, феномена на живота. Живота като такъв. Същината на живота, истината за живота, идеята за живота. Какво може да каже науката, прощавайте? Че живот е процес на обмяна на веществата между природата и организма. Така ли? Това казва науката. Или може нещо подобно и така нататък. Това е нищо. Това е нищо. Таинството на живота, истината на живота е недостъпна за постигане с научни средства и така нататък. Това е, разбира се, да не се отклонявам. Сега аз, разбира се, ще се постарая да продължа вече започнатото, така да му придам една последователност, защото ние философите не се успокояваме, докато не придадем един така по-цялостен, органичен, завършен вид на дадени мисли, дадени положения. Те могат да изглеждат хаотично, но в крайна сметка ние трябва да им придадем така една завършеност, една органика. А подхвърляйки тези неща за свръхестественото, за ясновидството, за прорицаването и гадаенето на бъдещето, за предвиждане на бъдещето, трябва наистина хубаво да се вникне и да се разбере по друг начин, нали, с помощта на разума, като не пренебрегваме нито един момент, защото факторите са много, не може да се даде едно наукообразно обяснение, обаче едно обяснение, което има така рационална форма, рационален смисъл и така нататък. Значи, представете си,
Аз дадох вече примери с философска психоанализа и така нататък, като вникнеш в дълбините на душата на човека, там де-факто е програмирано бъдещето и прочее, и прочее, и прочее. Говорих за тези неща, те могат, разбира се, още повече да се осмислят. Искам да, понеже подхвърлих на едно място, че има философски доказателства за съществуване на Бога, някои хора съвсем не могат това да го променят. Значи, наистина, за да се докаже по обичаен път, по обичайния начин, както е в науката, има ли Бог или няма, не може да се дадат. Има, разбира се, аргументи и в полза на едното и полза на другото. Да, има Бог. Това е истина, непосредствено долавяна със сърцето от много хора. Това са безкрайно много човешки същества, живели и сега живеещи на земята. Не, няма Бог. Е една истина, нали, която е пък отговаря на душевния потенциал, на душевната настройка на хора по-позитивно настроени, вярващи в науката, прекланящи се в науката и така нататък. Какъвто е човек, много зависи от това какъв е човекът, според това какъв си, на това си и кланяш и на това вярваш. Разбира се, има неща съвсем възвишени и достойни и за вяра, и за преклонение. Казах, има неща, които не е подходящо да се вярва. Примерно някой казва, аз вярвам в човек. Как може в човека да вярваш? Как ще го поставиш човека на това? Кой човек по-точно? Всъщност, това е абстракция за човек. Как ще вярвам в абстракцията за човек? Това е някаква обща мисъл за човек. Това са някаква теория за човек. Мога ли да вярвам в теория за човек? Нали, ако е теория, там това е знание, за каква вяра изобщо става. Не бива да се смесва, не бива, нали, такава еклектика да става, такава каша. Има, разбира се, доказателства за Божието битие, философски обаче доказателства, на друго ниво, друга позиция и така нататък. Аз съм ги описал, нали, 4 доказателства: онтологическо, космологическо, телеологическо и морално доказателство. Сега, като съм ги писал в тази моя последна книга "Изворите на живота" или "Вечното" в класическата и модерната философия, с това подзаглавие, всеки би могъл да ги прочете. Сега аз бих могъл тук да дам един малък пример. Примерно, онтологическото доказателство. По идея Бог е абсолютното съвършенство. Пита се, възможно ли е нещо да е абсолютно съвършено, т.е. да не му липсва нищо, и то не само всичко, което има, е развито в една оптимална, най-висша степен. Възможно ли е на такова същество, съвършено по определение, да му липсва едно такова просто свойство, каквото е свойството съществуване? Значи това, който казва няма Бог, фактически Бог е съвършено, изпада в абсолютно противоречие. Значи, следователно, Бог съществува. Ето един малък пример.